Антарктида, Антарктида и отново Антарктида. Защо този континент крие толкова много мистерии, които не са разгадани? В този видеоклип ще научите много интересни находки, много интересни места, открити от учените в Антарктида, за които може би не сте чували преди това. Преди да започнем видеоклипа, искам да споделя с вас една невероятна новина. Вече може да подкрепите моят канал с супер благодарност. Как става това ли? Долу в секцията с лайк и дизлайк бутона ще намерите и бутона благодаря. Натискайки върху него, вие ще може да подкрепите моят канал с супер благодарност и вашият коментар да се отдели от всички останали. Ще спомена всеки потребител, подкрепил моят канал във всяко мое следващо видео. Сега ви желая приятно гледане, приятели! Антарктида е най-мистериозният континент на нашата планета. Тук може да намерите гигантска дупка с диаметър от няколко километра. Най-странното място в света, необичайен пеещ лед, дори истински чудовища. Определено се струва да останете с мен до края на видеоклипа. Дупка. Тъй като Антарктида е леден континент, може да се похвали с много големи дупки на повърхността, но някои от тях специално изненадват и очудват особено силно. През 2014 година е било открито мистериозният източен антарктически леден шелф. Диаметърът му е 2 км, а дълбочината му достига 3 метра. Ясно се вижда на фона. Първоначално учените са започнали да твърдят, че това е най-голямата пукнатина в света и че е възникнала в резултат от сблъсък с метеорит през 2004 година. Но ново проучване е показало, че това не е съвсем така. Образувало се в резултат на ерозия, възникнала под въздействието на термичният вятър, който духа в този район на Антарктида със скорост от 35 км в час. Тези въздушни течения и излагането на слънчевата светлина е увеличила температурите на леда, което е довело до по-тънки ледени структури и е започнал да се топи на места. Според учените, въздействието на ерозията и дълбочината ще се увеличават с всяка изминала година. Това не е много добра новина. Има още една огромна дупка в Антарктида, която се е появила през 1973 година на брега на Антарктида. Мистериозната дупка е била отворена в продължение на 3 зими, след което постепенно е била закрита от леда. Преди да се появи отново през 2017 година, този път е била много по-широка. Площта й е около 90 000 квадратни километра. Като се има в предвид, че дупката се разширява и това може да доведе до покачване на морското равнище в Световния океан, наводнения и куп други неприятни последствия. Гореща точка. Всъщност в Антарктида има един огромен проблем. Преди няколко години в източната част на Антарктида учените са открили най-горещата точка в региона. На това място ледът се топи невероятно бързо, с приблизително до 19 метра годишно. Данните на учените показват, че през основата на ледника преминават топли течения, които влияят на топенето. Топлата вода се движи през подводна долина, след което се издига до основата на ледника, топейки леда, след което този лед се смесва с разтопената вода, но новините не са добри. Антарктическата ледена покривка е най-големият резервоар с прясна вода на нашата планета. Топящият се лед на Антарктида значително повишава нивото на Световният океан. Според учените, топенето на ледниците може да доведе до обесоляване на Южния океан и 60-метрово покачване на Световното море. Последствията могат да бъдат чудовищни. Лохнеското чудовище. Докато някои учени работят върху ледници, други се опитват да намерят нови същества в Антарктида и се справят много добре с това. Не толкова отдавна учените са открили, че чудовището Лох Нес живее в Антарктида. Всъщност не говорим за самото легендарно чудовище от Шотландското езеро, което има прилики с него. Става въпрос, че останките са открити през 1989 година на остров Сеймур, но поради метеорологичните условия и други фактори, учените не са успели да ги установят с точност. Тези морски обитатели достигат до 12 метра и тежат около 15 тона. Тези цифри са важни, защото според учените антарктическото чудовище е най-голямото морско чудовище в Антарктида. Дълги години палеонтолозите не са знаели със сигурност дали чудовището наистина съществува, така че той се е превърнал в истински пробив за изследователите. Между другото, вярвате ли в съществуването на чудовището Лох Нес? Смятате ли, че всичко каквото се говори за него е приказка или реалност? Споделете вашето мнение долу в коментарите. Останете с мен до края на видеоклипа, защото ви очакват още много по-необичайни открития. Огромен кръг.
Досега всички антарктически находки и открития, които описах, са били под една или друга форма описани от учените, но има проблем с тази топка. Този мистериозен кръгъл обект с диаметър от около 37 метра е бил открит преди няколко години на 60 км от крайбрежието. Ако се вгледате внимателно в снимките, ще забележите една интересна особеност. Външният кръг се откроява много добре и изглежда, че е направен от твърд материал. Не е ясно как се е появил на това място. Именно заради това е много трудно да се изследва този обект. Дали се намира в центъра на езеро или планина, не е известно. До ден днешен учените не могат да установят естеството на находката. Те считат, че най-вероятно това е естествено образование, но разбира се, че тази версия има и противници. Те вярват, че обектът е от изкуствен произход, който показва ясно неговата замислена форма. Кой знае, може би са прави, но какво тогава представлява тази топка? Кой може да я е създал? Имате ли някакви идеи по въпроса? Споделете вашето мнение долу в коментарите. Най-мъртвото място на Земята. Как си представяте най-мъртвото място в света? Може би за вас това е безжизнена пустиня или тъмна точка дълбоко в океана. Оказва се, че най-мъртвото място на света се намира не някъде в океана, а точно в Антарктида. Сухата пустиня, близо до ледника Шаклтън, учените са стигнали до това заключение съвсем наскоро. Изследователите са изследвали сухата пустиня и са очаквали да видят типични микроорганизми, които са свикнали да живеят в суровите условия, но са били изумени, когато са разбрали, че в сухата пустиня няма организми, дори микроби, и бактерии не са открити там. Това се е случило за първи път. Почва, която не поддържа микробен живот, и въпреки че има вероятност все пак да съществува живот в мъртвата зона, това място се остава мистериозно, плашещо и интересно. Пеещият лед. Знаете ли, че Антарктида е пълна с лед? Но знаете ли, че антарктическият лед може да пее? Звучи лудо, но е вярно. Разбира се, не говоря за целият континент, а за специален участък, който с времето е популяризирано с името Пеещият лед. Той е привлякъл вниманието на учените през 2014 година. Изследователите са успели да запишат странни звуци, излъчващи се от ледника Рос. Те са записали звуците в продължение на дълги години с помощта на мощни сензори. Как се е образувал обаче? Ветровете, които са преминавали през ледника, са създавали вибрации, при което ледът е започвал да създава нискочестотен звук. Честотата на звука е около 5 Hz. Следователно, за да се чуят записите, трябва да бъдат значително ускорени. И въпреки, че е невъзможно да се чуе без специално оборудване, това има негативни последици за нервната система, както на хора, така и на други живи същества. Най-старият лед. Антарктическият лед може да се похвали не само с гласови способности, но и с невероятна възраст. Именно в Антарктида е открит най-старият лед на Земята. През 2018 година в района на Антарктическата станция Восток учените са успели да съберат проби от най-старият лед, чиято възраст може да надхвърли 1,3 милиона години. Като цяло този лед е известен още от 1998 година. За първи път преди години са взети проби от над 3 км дълбочина, но както се оказало, колкото по-надълбоко са копаели учените, толкова по-стар лед са можели да намерят. През годините са се появили хора, които са твърдили, че това не е най-старият лед и че има други по-стари от тези на Антарктида. Но едно е сигурно, леда в Антарктида може да разкрие интересни праисторически подробности и може би дори ще промени цялата история. Необичайни същества. В дълбоките води на Антарктида се намират много интересни неща и най-древният лед не е най-шокиращото нещо. Например, преди години на дълбочина около километър учените са се натъкнали на необичайни същества, които никой не е виждал преди. Говорим за същества, наподобяващи гъби. Учените са пуснали камера на гигантска дълбочина. Никой не е подозирал, че това ще е толкова странно и плашещо откритие, понеже преди години учените са твърдели, че на такава дълбочина могат да се намерят само плаващи ледници, но това откритие наистина е било изненада за тях. Но какви са били с точност тези необичайни същества, които учените са намирали под ледовете на Антарктида, си остава загадка и до ден днешен. Звезден прах. Някои антарктически находки и открития ни позволяват да научим повече за живота на Земята. Други чакат отговори дори на въпроси, свързани с космоса. Находката, открита през 2019 година, е отличен пример за това. Тогава международен екип от учени, докато са изучавали снега в Антарктида, са открили странен артефакт LAP-149. Било е възможно да се установи, че обектът е рядък железен изотоп, паднал на нашата планета заедно с междузвезден прах. Учените са открили и рядък изотоп на желязо 60 в снега на Антарктида.
Преди това, наличието на този тип желязо е регистрирано само в дълбоководни седименти и бактериални вкаменелости. Ново проучване е записало първи случай, когато извънземно желязо с номер 60 е било открито в Антарктида. Важността на откритието се крие в факта, че звездният прах е много рядък тип, така че откритието може да предостави важни данни за звездните експлозии в близките галактики, а откритието подкрепя теорията, че нашата галактика и звездната структура на света може да се е образувала от експлодиращи звезди. Кои от тези находки ви хареса и кои не? За кои знаехте и за кои не? Долу в коментарите споделете. За мен това е много важно и предполагам знаете, отговарям на всеки един коментар. За мен това е щастие и удоволствие. Ако видеоклипът ви е харесал, не забравяйте един лайк, един коментар и абониране с камбанка. По този начин вие ще получавате уведомления, когато качвам нови видеоклипове. И преди да си кажем чао, искам да споделя с вас, че това е моят плейлист с всички интересни качени видеоклипове от мен в YouTube. А това е моят последно качен видеоклип в YouTube. Много интересен. Натискайте и се наслаждавайте. Чао, приятели! И до скоро!